Здравейте! Днес ще ви срещнем с един лекар с мисия. Лекар, за който медицината не е работа, а призвание. Това е доктор доцент Банчев. Здравейте! Той е хематолог от болница ИСУЛ и ще ни разкаже за едно изключително нашумяло последно време заболяване – болест на Вилебранд. Какво представлява болест на Вилебранд? Всъщност болестта на Вилебранд, много трудно наименование, обаче е кръстена, както много болести в медицината. Тя е кръстена на откривателя си, Ерих фон Вилебранд, който е един норвежки изследовател, шведски изследовател, който описва едно нарушение на кръвососирването, предаващо се в една фамилия на един остров в архипелага в скандинавските държави. И тъй като първо заболяването е открито от него, после белтъка, който липсва при тези хора, вроденото нарушение на кръвосирването се дължи на липсата на един белтък. Белтък няма по какъв друг начин да се кръсти, освен на името на човека, затова е кръстен фактор на Вилебранд. Оттам е името на болестта. Най-честото нарушение на кръвосирването в световен мащаб, за съжаление, много малко диагностицирано в България. Всъщност, колкото по-висока е степента на финансова развитост на една държава, т.е. държавите с високи икономически показатели имат висока честота на диагностициране на болестта, държавите с ниски икономически показатели имат ниска честота на диагностициране на болестта. Наистина, едно от най-честите заболявания в световен мащаб, вродено. Разбират ли в такъв случай пациентите, подозират ли, че има някакъв проблем, кога решават да отидат на лекар и как се случва всичко? Огромна част от пациентите не научават за това случайно. Сега тук интересното е, че винаги женския пол е, за съжаление, в малко по-неприятната позиция, че биологически жената има функцията в определен период от месеца да кърви. Най-честата причина за диагноза обикновено е тежкото менструално кървене, най-често при девойки, около началото на менструацията. При мъжете се открива по-рядко по повод, например, когато се бръснат, се получават леки разрязвания на кожата, които не зарастват лесно и по този начин се стига до идеята, че най-вероятно има някакъв проблем с кръвососирването. За съжаление, понякога тези нарушения на кръвососирването отминават, не се казват, защото, както ви казах, това е наследствено нарушение и цялото семейство има това нарушение. И, примерно, ти се бръснеш и като се бръснеш кървиш, ама и дядо ти е бил така, и баща ти е бил така, то ние просто така си кървим. Възприема се като нещо нормално. Да. С цикъл е още по-страшно, защото има стигма върху говоренето за това колко обилен е цикъла на една дама. И обикновено момичето обсъжда това с майка си, с баба си. Дори много пъти не се обсъжда. Дори някой път въобще не се обсъжда. И накрая идват при нас с симптома много обилен цикъл. Колко обилен? Не ми е обилен, има то в нашето семейство обилен цикъл. Имал съм ситуации, в които са ми разказвали за това как момичето си ляга, когато е в периода на цикъл, върху мушама, за да може да не се напоява матрак. Това е причината, поради която тази болест, за съжаление, остава много често недиагностицирана. Другото са лесна поява на сини след минимален удар. И, за съжаление, момента, в който това нещо може да има изключително негативно отношение по отношение на здравето на човека, е около оперативни интервенции. Например, абсолютно здрав човек с абсолютно нормални глобални показатели на хемостазата, преминал през всичките консултации преди оперативна интервенция, изведнъж изкривява много сериозно на оперативната маса. Още това са ситуациите, в които най-често се открива болестта на Вилебранд. Тоест, като предшестващи оплаквания, освен това кървене, което споделяте, няма нещо друго, което да направи впечатление и да светне червена лампичка? Всъщност тя червената лампа, по-скоро ние като лекари трябва да обясняваме по-често, че не е най-нормалното нещо на света след минимална травма да имаш голяма синина. Това всички, които ни гледат... Да, това наистина трябва да го знаят. Не е нормално да се удариш леко на ръба на масата и да имаш огромна синина. Разбира се, не трябва да се стига до ситуацията всяка синина да се смята за някаква сериозна болест, но хората, които имат подобни симптоми, е хубаво да се срещнат с хематолог и да уточнат дали да, всъщност ще да е следващия ми въпрос. Кога в такъв случай най-добрият вариант е профилактиката, за да се знае, че проблема съществува? Кога трябва да посетят
нашите зрители хематолог? Тук големия проблем при тези симптоми, за които разказах, е много добре да се посети хематолог. Също другото нещо, по което хематолога може да открие проблема е при тези девойки, макар да не разказват за проблемите с цикъла си, обикновено имат желязно-недоимъчна анемия. Общо взето, за специалистите е ясно, че една желязно-недоимъчна анемия има първопричина. Тя не е болест сама по себе си, тя е симптом на нещо. Много често се оказва, че желязно-недоимъчната анемия при девойките се дължи точно на болестта на Вилебранд. Другия проблем е, че за съжаление в България на много малко места се правят изследвания за болест на Вилебранд. В чужбина, пак казвам, в държавите с високи доходи, това е изследване, което е достъпно буквално във всяка болнична лаборатория. На много малко места в България обаче, дори и в частните лаборатории, е налично такова изследване. Обикновено, тъй като малко се търси, малко се работи, разчита се на това, че се изпраща в Германия или в някоя друга държава, това затруднява цялостната диагностика. Общото необходимо е една по-сериозна масова информираност както на обществото, така и на медицинските специалисти. Истината е, че на този етап общо взето са 2 лабораториите в София, в които извършват изследването за болест на Вилебранд, една във Варна, доколкото знам. Всички останали лаборатории, всички останали университетски клиники разчитат на аутсорсване на пробите, т.е. изпращане някъде в чужбина. Какъв начин на живот е препоръчителен за управление на болестта и по-качествен начин на живот, след като вече е установено заболяването? При веднъж установено заболяване, вече нещата са доста по-лесни. Тогава ни е ясно как да менажираме състоянието, да обясняваме на семейството или на съответно пациента как трябва да избягва по-сериозни травматични въздействия. Ако има такива, този липсващия белтък на кръвосъсирването би могъл да бъде приложен венозно. Тоест, веднъж разпознато заболяването има изключително лесен начин за неговия контрол, дори в България. И реално погледнато, истината е, че открие ли се след това всичко е ясно. Това е заболяване, което винаги е много важен индивидуалният подход. И всъщност, каквото и да си говорим в момента, най-важното е да се посети лекар, за да се чуят съвети и да се реагира спрямо ситуацията. Как става записването на час, как се случват нещата тук в болницата, скъпо ли е изследването? Първо, за съжаление, изследването не се покрива от здравна каса в България. Не съществува механизъм все още. Доколкото знам, работи се постоянно върху добавяне на някакви биомаркери, пакет от изследвания. Тоест имаме все още какво да... Но все още това нещо не е поето от здравната каса. Спрямо другите Може държави. би това е причината, поради която имаме всъщност много до голяма степен субдиагностика, т.е. по-малко диагностициране, отколкото трябва. Изследването е относително скъпо изследване, около 150 до към 200 лева струва пакета от... Това не бихме го нарекли вече даже в днешно време. Имам предвид, че не е 5-6 лева, колкото една пълна кръвна картина. Малко по-специфично изследване. По някой път проблемът е, че по някой път се изискват повече от еднократно изследване. В различни фактора на Вилебранд е малко по-особена молекула и по някой път се изисква няколко пъти да го изследваш. От тази гледна точка е възможно да се ускъпи диагностичния процес. Още повече, че в огромна част от случаите ни се налага да направим допълнителни генетични изследвания, които пък още по така, с висока себестойност. Що се отнася до консултацията, от нас всъщност в ИСУ съществува механизъм, по който просто хората се записват по телефона в нашия експертен център за редки и доброкачествени хематологични заболявания. И макар, че по дефиниция би трябвало тази консултация да бъде платена, ние в огромната част от случаите работим, разбираме, че имаме и социална роля като държавна болница и в огромната част от случаите консултациите са безплатни. Доста пациенти, които срещнахме отпред, споделиха много мили думи за това, че всъщност правите каквото можете, за да се случват нещата по възможно най-лесния за тях начин и когато има нужда, винаги действате при сърце. Благодаря. За финал, какво бихте казал на всички, които ни гледат и които сега чуват това име, тази болест, за да не ги стреснем, да разберат, че всъщност нещата подлежат на контрол и не са страшни? Да, болестта на Вилебранд не е страшна, когато знаем за нея. Според мен, колкото повече се информираме като общество и за здравни проблеми, толкова по-добре ще живеем.
Благодарим ви много, благодарим за вашата отдаденост. Благодаря и аз. Бъдете здрави!